Ще хода на концерта на Бейонсе. Затова ви взимам с мен това как се оправя и как ще се гримирам. Ще използвам това лепило, за да задържа вежите си. Но ясно. Това лепило държи вежите много по-добре от всякакви типове гелове. В началото е лилаво, после изсъхва до безцвет. След това слагам база за грим. Ще използвам любимата ми база за сенки. Не мърда с тях. Нея. Задължително минайте след това с Beauty Blender. Чакаме да изсъхне. Използваме тази палитра. Взимаме за Transition, като го издърпваме съвсем леко настрани. Трябва да се постигне нещо такова. Леко. Идва страшната част, която е черна точна линия по клепа, за която някой друг път ще ви разкажа. Преди това ще нанесем от този кафяв цвят. Винаги си изсуфайте четката. Трябва да се получи нещо такова след много време. Ще сложа от този уникален бляскав цвят. Слагаме мигли и ще видите огромната разлика. И ще използвам този фондютен. Вау! И завършвам с любимото ми комбо от Panacea Cosmetics.